Хора, бъдете благословени, вярвайте в Бога и го почитайте. Хора, искам да ви кажа, това, което вие, каквито песни вие казвате, например, на пейте, иска да кажа, това е мощност и любовта от Бога. И това е силата ви, което Бог ще ви даде. И Той Бог казва, вие ще бъдете изцелени и ще имате нов... може ли на български, на руски да го кажа? Давай на руски, татко. На какъвто език те води Господа? Искам на руски да го кажа. Това се казва, когато Бог, например, ви води, вие трябва да го почитате и да го обичате. И когато вие можете даже руски, той разбира всички езици. Да. И даже ако той ми подари микрофон, това е от него. И даже, нямаме го Бог само за да ни дава коли, да ни дава микрофон, пияно, къща, светлина, сокове, чаши, води, шуше. Това само Той ни го дава, ама когато ни го дава, ние все пак трябва не само да го питаме, за да ни го дава. Ние трябва просто да чакаме и да имаме търпение. Например, аз сега нямам търпение баща ми или Бог да ми купи куче, защото аз много обичам кучета, нали знаете. И това ми е най-хубавия ми подарък за сега. И това Бог, когато реши, ще ми покаже тази снимка на баща ми, ще ми покаже. И тогава тати на моя рожден ден, може би, ще ми подари куче, ама това не се знае. Защото тати трябва да види, че аз съм готова за куче. Амин. И затова, хора, никога не дразнете майка си и баща си. Аз само го правя, ама трябва да внимавате и не повторявайте така като мен. Аз не съм нарочно, просто искам си куче, ама тати го вижда, че аз съм готова. И затова слушайте майка си и баща си и сега всички заедно ще направим по една молитва. Халелуя. Къде е зачи с малко? Халелуя, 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 халелуя. Какво си направил тук? Какво си направил? Не, нищо, това като готвих. Давай. Готвиш. Давай. Господи, благодаря Ти за днешния ден. Исусе, благодаря Ти, че Ти се появи на тази земя. Благодаря Ти, Исусе, че Ти ни почиташ и Ти ни обичаш. Благодаря Ти, Исусе, че Ти винаги ни прощаваш. Исусе, ние знаем, че Ти си велик и другите само казват, че Ти си слаб, ама това не е истината. Ти може да правиш всичко. Ти може даже да изцелиш дете, което е починало от бебе. Защото има хора, където много пушат, Исусе. И после те хора, където и пушат, Исусе. Те с бебета, когато са майките и когато пушат, те после детето им става черно и може да умре от корема и после това не е хубаво, Исусе, и после те ще останат без деца, Исусе, и ще се опитват още да бъдат беремени, ама те няма да имат две такива работи и после няма да имат бебе, Исусе. Ама аз знам, че Ти си ни подарил това дете, където се казва Мария, на това е име, където е Твоята майка. И Исусе, Ти знаеш как много се мъчеше майка ми и баща ми да ни имат нас двете. Те много се мъчаха да се молят, за да имат деца. Те направо тук точно с столи, тук където пъти нямахме дивана, нещо друго. Дивана беше някъде другаде.
Ние знаехме, че Бог е тук много че майка ми и баща много се мъчаха да се молят всеки ден, всеки Божий ден, за да майка ми да бъде беременна и да има бебе. Тя знаех колко се мъчиха и аз преди като малка. Ние не сме вярвали на Тебе, Исус, ама Ти си ни давал всичко, подаръци си ни давал, ама ние не сме Те поканали. И не сме Те поканали в къщата ни, а само, защото дявола ни го каза. И ние не искаме, за да навярваме в дявола, ние искаме в Тебе да вярваме, Исусе, и в никой друг. И само на Тебе да се покланяме. Всичките другите хора правят грешки и се покланят на израелците там, където са. Нали знаеш, Исусе, те на Него се покланят. Ама 3 момчета много се мъчаха те много се мъчаха да не се покланят. Едно момче, хора, искам да знаете това. Мислим, че сте гледали този филм, защото той е от Бога. Много хора се покланят на израелците и те го искат, за да бъдат те велики, а не те, защото израелците мислиха къде е наш вашия Бог, къде е вашия слабия Бог. А те, 3 братия са казали, че той не е слаб, а силен повече от израелците. Не исках да кажа от дявола. И после, хора, аз знам, че тези 3 братия, много хора се покланяха на израелците и само ги пускаха тех. Те само се покланяха на тях, ама тези 3 братия не се покланяха и после тези 3 братия са ги сложили на огъна. Ама после Бог е дошъл на този момент и единия брат се е направил грешка и се поклонише. Не, единия брат работеше при тях, при израелците и после Бог на този момент той е плакал, 4-тия брат, и после той е равал за братите му 3 и после е равал, а пък после накрая светлината е дошла вътре, а пък 3 братя, докато бяха там и Бог не беше там, те направо казаха колко пари, и после почти щяше да изгориха и да умрат. Ама Бог не го позволише и виждаше как се покланяха те 3 братя на тях. После накрая Бог е дошъл и видял и казал на ангелите си, искам да ги измъкнете оттам и самите да излезнат. Значи да спрете огъня, исках да кажа. И те сами са излезнали и всичките другите бяха в шок и направо не знаех какво да кажат и затова израелците още продължаваха да дразнат Исус и така. И затова, хора, сега казвам амин и бъдете благословени, да вярвате в Бога и